Сигурно сте чували думите на Коко Шанел, че модата се променя, но стилът не. Колкото и да се стараем да направим дизайна на интериора в дома си стилен и устойчив на променящите се тенденции, няма как да не се влияем от новите трендове. И макар идеите в интериорния дизайн да не се менят толкова бързо и често, колкото в индустрията на модата, все пак всяка година следим за актуални тенденции и трансформация на стари. Секторът непрекъснато се развива и рано или късно започваме да усещаме пространството си някак остаряло. За да сме в крак с тенденциите в интериорния дизайн, ще надникнем в 2024 година и ще направим кратък обзор на това, което ще бъде актуално в следващите сезони. В първата част на видеото ще разгледаме по-подробно кои идеи ще доминират на планирането на интериорния дизайн в близко бъдеще. Ще обърна внимание на цветовете, които ще властват през 2024, а в края ще се разходим до няколко от най-големите изложения за интериорен дизайн, мебели, осветления в света. Да започваме! И през следващата година в интериора водещи ще са естествеността, функционалността, минималистичните идеи, както и грижата за природата и за себе си. Ето какво още ще е тренд. Екологичността ще е сред основните тенденции в света на интериорния дизайн за 2024-2025 година. Това предполага не само максимална близост с природата, но и уважение към околната среда, както и създаване на безопасни и практични места за живот. Ето защо основният акцент е върху използването на естествени и иновативни изкуствени материали, които са много устойчиви. Списъкът с най-популярните материали включва дърво, бетон, метал, стъкло, керамика, камък, рогозки, прегради от екзотични дървесни видове, автентични фрески или тяхна умела имитация. Отказът от безмислено потребление, претрупването на стаите с излишни вещи, които водят до по-чести покупки, тези стремежи съществуват отдавна и скоро няма да изчезнат. Минимализмът ще продължи да оглавява списъка с най-предпочитани стилове в интериорния дизайн, но вече в по-мек и по-топъл вариант. Ако по-рано много хора го свързваха с стерилност и строгост, в бъдеще минималистичният интериор ще става по-динамичен, по-уютен и все по-персонализиран. Това ще се изразява преди всичко в по-топъл палитра, нежни нюанси от бежево-кафявата гама като основа и приглушени тонове в червено, жълто, оранжево за контраст. Цветовата схема ще се допълни от приятни на допир текстури, колкото е възможно повече дърво, текстил, растителност, както и плавни заоблени форми. Това е валидно и за мебелите, и за архитектурата на жилищата. Минимализмът ще става все по-актуален и по още една причина. Той лесно се допълва от по-артистични стилове, като скандинавски, бохо, кънтри и дори класика. В подобен интериор минимализмът е основа, а в други стилове оригинален завършек, който придава индивидуалност и характер на дома. Атмосферата трябва да носи радост и наслада на сетивата. Това е аксиома. Дизайнът обаче все повече клони към минималистичност. Една от основните задачи на декорацията в бъдеще ще е да създава определени емоции. И за да сте сигурни, че редовно получавате доза допамин от интериора, се обградете с визуално и тактилно приятни текстури. Добавете любимите си цветове не само един, а няколко наведнъж. Украсете дома си с нещо, което отразява вашата личност. Изкуство, колекции, предмети, свързани с вашето хоби и нещата, които обичате. Създайте си зимна градина у дома, ако обичате да се грижите за цветя, или се ограничете до няколко саксии, ако изпитвате трудност в отглеждането им. Впишете емоционален елемент в декорацията, семейни снимки, сувенири от романтични пътувания, тефтер с рецепти на баба, картини на децата и други асоциативни предмети. В днешно време технологиите се развиват толкова бързо, че ще ви е трудно да сте в крак с всички иновации. Можете обаче постоянно да ги въведете в дома си. Всичко в интериора трябва да улеснява живота на обитателите. Различните видове сензори, превключватели с дистанционно управление, таймери, гласови асистенти и интелигентни джаджи стават задължителни за всяко жилище. Ако все още не сте готови да инсталирате сложна система за интелигентен дом, започнете с по-малки елементи – прахосмокачка, робот, завеси с дистанционно управление и други многофункционални уреди. Друго, по-мащабно въплъщение на тази тенденция може да се проследи на ниво архитектура и планиране. Ако по-рано се отделяше по-специално внимание на хола и спалнята, сега дори собствениците на много малки жилища се стремят да обособят място за техническите зони, мокро помещение, места за съхранение. А това не са просто местенца метър на метър, претрупани с вещи, а внимателно обмислени функционални пространства, които значително опростяват живота и логистиката в дома. Интересното е, че наред с развитието на технологиите и внедряването им в интериора, се засилва друга почти противоположна тенденция. Дизайнът ясно демонстрира обръщане към миналото и към корените.
Това ще се изразява не само в използване на винтидж мебели и аксесуари, но и в вписване на елементи от стилове от минали векове. Гладки и обтекаеми форми. От една страна, те са типични за ретро интериорите, от друга напълно отговарят на идеите за дизайн на бъдещето. Те придават блясък на пространството и внасят футуристични нотки. Лампи с необичайна форма или под формата на сложни геометрични фигури също ще намират все по-често място в дома ни. Не е задължително да включвате тези елементи. Може да използвате детайли от еко, еклектика, етно или други стилове, които харесвате. Въпреки че натуралната палитра доминира, златото възвръща своята популярност. Разбира се, то не бива да изглежда прекалено претенциозно или да се използва самоцелно. Когато избирате елементи с интересни текстури, покритието трябва да е леко състарено. А основната модна хитринка за следващата година ще е да комбинирате различни метали, което дълго време се смяташе за проява на лош вкус. Вече спокойно може да добавите лампа с позлатена основа, а до нея да поставите месингов поднос или огледало с сребърна рамка. И все пак подхождайте към подобни комбинации с повишено внимание. Този термин идва от английската дума sustainability – устойчивост, стабилност, и първоначално се използва за икономиката. Устойчивият дизайн се развива все по-активно. Характерна за него е дългосрочна грижа за околната среда, както и етично производство. Това означава, че е важен не само съставът на материалите, но и как са създадени. Това производство не трябва да е в ущърб на природата, трябва да използва възобновяеми ресурси и да осигурява справедливи условия на труд. Устойчивостта се отнася и към качеството на самите материали в интериора. Те трябва да са издръжливи, лесни за поддържане, безопасни за хората и животните, както и много удобни, разбира се. Мултифункционалността е една от най-устойчивите тенденции в последно време. Тя ще се пренесе и в следващите години. Ако изберете диван, чието елементи могат да се пренареждат, кухненски остров, който функционира като барплот, или конзолен скрин с вградена камина, едновременно ще имате модерен елемент в интериора, пространството ви няма да е визуално претоварено и ще си спестите излишни разходи. Наред с минимализма, скандинавският стил е един от най-популярните. Така ще бъде и занапред. Не е задължително всички стаи да са в този стил. Той може да присъства детайлно, като например добавите таканки лим в характерни шарки, възглавнички с текстурирани калъвки или хюгъл одеяла на меката мебел в хола. Ако комбинирате подобни елементи с неутрална палитра, базирана на актуалните нюанси на бежево, кафяво и розово, ще получите една печеливша комбинация. Зелените стайни растения, освен че са вече задължителен интериорен елемент, безусловно оживяват пространството и го правят модерно. Времената, когато стъклените прегради присъстваха само в офис помещенията, отдавна приключиха. Прозрачните прегради са все по-търсени при зониране и на просторни жилища и на малки апартаменти тип студио. Стъклената преграда може да бъде стационарна, плъзгаща се или под формата на двойни врати. Изборът зависи от стила и характеристиките на интериора. Най-функционални са дизайните, изработени от смарт стъкло, което осигурява уединение, когато е необходимо. Преградата от обикновено закалено стъкло или триплекс може да бъде допълнена с текстилна завеса. Комбинацията от черно и бяло е интериорна класика, а класиката, както знаем, никога не излиза от мода. Актуалните тенденции обаче декларират по-сложни цветови решения. Затова дизайнерите смело допъват черно-белия тандем с полутонове и игра на текстури. Бялото остава доминиращ цвят, а черното присъства в акцентите. Тази техника прави стила изразителен, но ви позволява и да поддържате усещане за въздух и простор. А благодарение на топлото LED осветление, пространството ще изглежда сложно и обемно. Според съвременния интериорен дизайн, домът трябва да е удобен, просторен и максимално уютен. Това налага, когато размерът на жилището позволява, системите за съхранение да са в отделно помещение. Пълноценната гардеробна постепенно се превръща в задължителен интериорен компонент. Ако във вашето жилище няма вариант за специално място за съхранение, направете шкафовете невидими. Колкото по-незабележима е системата за съхранение, толкова по-добре. Това може да се постигне по много начини, като най-лесно е да проектирате вградени гардероби по индивидуален размер и проект и да се допълнят с празни фасади в цвета на стената. Придайте динамика на тази композиция с подходящо осветление, рафтове за книги и различни аксесуари.
Самоизразяването, бягството от реалността, нуждата от време сред природата, кулинарните занимания и успокояващите нюанси може да звучат като препратки към времето на пандемията от COVID-19, но те се превърнаха в трайно вдъхновение за много индустрии. Заложени са и в доклада за модни цветови тенденции за 2024 година, изготвен от Pantone. Експертите по цветове прогнозират, че през следващата година хората ще са много по-приключенски настроени по отношение на избора на цветове в интериора. Разбира се, неутралната гама никога няма да излезе от мода, но тя ще се затопля и оживява от маслени розови тонове, които стават все по-популярни. Розовото ще е хит дори в своите по-наситени нюанси. Благодарим ти, Барби! Водещи ще са също аквамарин и наситено кафяво. Цветът е един от начините, с които да се себеизразяваме. Затова и някои от нас ще посегнат към по-смели цветове, а други ще търсят меки и успокояващи нюанси. Тук няма строги правила. Палитрата, с която се заобикаляте, влияе на настроението ви и изразява характера и моментното ви състояние. Изборът на перфектния нюанс, в който да боядисате стените си, зависи от усещането ви за вкус и хармония. За тези, които са готови да се впуснат в цветово приключение, ето кои ще са основните цветови тенденции за 2024 година по мнението на експерти. Всяка година водещи брандове предлагат цветове, които да се наложат като актуални. Те стават предпочитани за бои, настилки и създаване на колекции мебели. Всеки нюанс има свое уникално име. Ето какво предлагат големите компании от света на интериорния дизайн. Ironside от Dutch Boy. Ironside е наситено и дълбоко маслено зелено. На пръв поглед това е мрачен нюанс, но в същото време е загадъчен и мистичен. Това е абсолютно самодостатъчен цвят. Нова интерпретация на станалото модерно зелено. Експертите предричат успех на Ironside заради умението му да създава усещане за покой, хармония и защитеност на пространството. И нямаме причина да не им вярваме. Persimmon от HDTV Home на Sherwin-Williams. Поредният шедьовър на една от най-големите марки в света, Persimmon или райска ябълка, е енергичен, топъл и оптимистичен теракотен цвят. Не е провокативен, не привлича вниманието, но не отблъсква. Този нюанс би изглеждал чудесно в комбинация с други нюанси. Нещо ни подсказва, че Persimmon ще бъде предпочитан от млади семейства с активен начин на живот. Но не бихме се изненадали, ако със своята деликатност завладее и по-зрялата аудитория. Причината е, че е достатъчно свеж, нетрадиционен и ще преобрази всяко пространство. Renew Blue от Valspar. Обновеното синьо в превод от английски има няколко значения. Този нюанс обаче еднозначно е вдъхновен от самата природа и няма да остави никого равнодушен. Renew Blue е красиво морско съчетание на сини и зелени тонове. Основно предимство на цвета е, че той лесно ще се впише във всеки интериор. Добре се съчетава както с студени, така и с топли тонове и нюанси. Експертите подчертават такива предимства на Renew Blue като спокойствие, умиротвореност, енергичност и дори хармония с пространството. Жилището е дом тогава, когато можете да се отпуснете, да си почините и дори да се откъснете от действителността. Според вас, дали интериор декориран с цвят Renew Blue ще се справи с подобна задача? Споделете ми в коментарите. Cracked Pepper от Behr. Това е онзи случай, в който не можеш да намериш подходящо словесно описание за цвят. Познавачите на автомобилния дизайн сигурно ще направят аналогия с автобоята Космос и ще се сетят за наситен черен цвят. Но Cracked Pepper не е точно това. На какво прилича смлян черен пипер? По-скоро не на плътен, а на по-мек черен тон. На предпазливо черно. Тъмните интериори започнаха уверено да придобиват популярност преди няколко години. Все още обаче не можем да говорим за триумф. Спокойните неутрални цветове и нюанси еднозначно властват. Но Cracked Pepper несъмнено ще бъде търсен предимно от тези, които предпочитат тъмни цветове в интериора, но все още не са готови за нещо много радикално. Този екзотичен нюанс е иновативен, нестандартен и артистичен. Придава известна церемониалност на пространството, прави го по-тържествено, а в същото време модерно. Модно розово. Деликатните нюанси на розово заедно с неутрално бежово и сиво ще са сред най-предпочитаните цветове в интериора. Те се съчетават балансирано и с кремави млечно-златисти и зелени тонове. Смело може да заложите на розов футьол, дизайнерски кухненски уреди, завеси и възглавници. Важно правило е да подберете правилния нюанс. Той трябва да е ефирен и нежен, да напомня глазура на изискан десерт и да създава добро настроение. Upward на Sherwin-Williams. Щита съвест можем да го наречем блажено синьо. Това е цвят, който избираме, когато искаме да забавим темпото, да си поемем дъх и да дадем възможност на ума си да се успокои. Всяка година екипът на компанията Sherwin-Williams избира само един нюанс, за да разкаже история на настоящия културно-социален момент, в който изживяваме. А сега продължаваме напред с една разходка из мебелните изложения по света.
Първата ни спирка е Стокхолм. Ще надникнем в Stockholm Furniture and Light Fair, едно от най-важните модулни изложения за мебели, интериорен дизайн и осветление. Швеция е уникална страна, която е съумяла да направи така, че да преработва 98% от своя боклук. Къде отива всичкия боклук? Използва се повторно, разбира се. От преработените материали се изработват невероятни дизайнерски предмети, като фруктиери, осветителни тела и различни аксесуари. Какво може да се преработи? Ами буквално всичко. Компанията Target, която се занимава с изработване на подове настилки, активно рециклира различни материали. Появяват се иновации изцяло изработени от преработени материали, например стени от рециклирана хартия и пластмаса. Все по-актуални ще са мебели, напечатани на 3D принтер от специална пластмаса, които са подходящи както за интериор, така и за екстериор. Един от основните трендове сега и за напред е получаването на колкото може повече кинестетичен опит. Това означава да планирате такъв интериор, в който да искате да докосвате всичко. Прокрадва се тенденция да се облицоват стени с покритие, което да понаподобява килим. Малките зарядни устройства, вградени в мебелите, също все повече се налагат. Най-разпространеният вариант е зарядно, което да е монтирано в самия диван. Това е доста удобно всъщност. След Швеция се насочваме към Париж, Мезон и Обже, или там както се произнася на френски, не ме бива много в това, водещото европейско изложение за декорация и лайфстайл. За интериорните дизайнери тук най-интересни са павилионите, в които са разположени мебелните компании. Мебелите са разделени на две големи теми. Едната е наречена Forever и представя по-класически, дори вечни модели. Това не са задължително мебели от класически стил. Тук могат да се видят еко-модели, кънтри мебели и интериорни елементи с етнонотки. Особено внимание се отделя на материалите. Те са натурални, тактилно приятни и фактурни. Вторият раздел се нарича Today. Тук се представят актуални технологии и материали. Акцентира се на аутдор елементи и можете да видите дори тенденциите в изработването на палатки. Като тренд се налагат елементи, свързани с пътуване, препратки към яхти, самолети, стилизирани детайли, изобразяващи стремеж към приключение. За финал ще отскочим до Милано и изложението Salon del Mobile. Традиционно това е едно от най-мащабните дизайн събития в Европа. От всичко представено тук можем да обобщим няколко водещи тенденции. Първото е буклето. Всеки втори щанд на изложението в Милано представя тази материя. Експерти предричат, че букле ще продължи да е тренд в следващите няколко години. Тази тъкан се използва не само за тапициране на популярните вече кресла облаци, а и на мека мебел с по-традиционни форми. Дълбоко врезоване и релеф. Техниката ще се използва за различни интериорни елементи. Производителите правят релефни фасади, фактурни стенни панели и дори табли на спални. Фрезова се не само дърво, но и камък. Фактурно стъкло. Много интересно решение. Изключително ефектно изглеждат малки масички и стелажи, изцяло изработени от този материал. От фактурно стъкло се изработват и отделни детайли на мебели и интериорни елементи. В бъдеще все повече ще се експериментира с нестандартни форми и ще се залага на меки линии. Дори екстериорните мебели са с по-меки форми. Представих ви цяла колекция тенденции и потенциални идеи, които да направят вашия интериор уютен, артистичен, индивидуален, накратко такъв, какъвто го виждаме в мечтите си. Пишете ми в коментар под видеото кой тренд одобрявате и веднага бихте внедрили у дома. Ако темата за интериора и дома ви вълнува, не забравяйте да се абонирате за канала ми. До нови срещи!